За да влезете в профила си, отворете браузър. Кликнете в поленцето за адрес горе и напишете admin.host.bg. Когато се отвори страницата, въведете вашето потребителско име и парола, които вече сте получили от нас. Кликнете върху бутона Вход. Вече сте в контролния панел. Там ще видите поредица от икони, свързани с управлението на вашият акаунт и домейн. За да влезете в панела за управление на вашият сайт, кликнете върху GP Web Builder. Това е таблото за управление на вашият уебсайт. От тук може да създавате, изтривате, променяте страници или галерии с снимки.